Добър вечер, уважаеми зрители на телевизия Алфа. В началото на седмицата лидерът на Атака Волен Сидеров беше в Европарламента в Брюксел, където проведе срещи с част от ръководството на групата на консерваторите и реформистите. При мен в студиото е Станислав Цанов, журналист от телевизия Алфа, който беше там. Добър вечер, Станиславе. Той беше там и отразяваше какво се случва. Даже пуснах твое интервю с господин Сидеров, с Николай Бареков, евродепутата. Но тъй като логично си поговорихме преди предаването, ти ми сподели нещо доста интересно, бомбастично. Да, мога да го определя като най-интересното ми и важно невзето интервю в живота. Същност се оказа, сега ще разкажеш малко повече, господин Сидоров, господин Бареков и Ангел Джабаски са се озовали в една стая. Интригуващото тук е, защото малко преди господин Сидоров да замине за Брюксел, уважаеми зрители, Ангел Джабаски написа патриотичен донос до колегите си в Европарламент от консерваторите и реформистите и в този донос им препоръча да не се снимат с господин Сидоров. Така, и тук започна един скандал в България, медиен. По медиите се развиваше главно той. И накрая те се засякоха. Не става въпрос за засичане. А какво? Трябва да обясним, че самите офиси на Джабаски и Бареков са буквално един до друг. Офисите на българските представители, конкретно в Алиансът, са един до друг. И ние, за да стигнем по коридора до офисът на господин Бареков, минаваме през този на господин Джабаски. Разбира се, на него пише Джабаски на латиница. Влизаме в офисът на господин Бареков, където трябваше да се осъществи една от многото срещи и тя се осъществи в последствие, за която друг път ще разкажем и покажем. Но така или иначе, чакайки гостите, които господин Бареков беше поканил, на мен лично ми идва идеята да почукам на вратата на Джабаски, тъй като това, за което разказа, беше и основна наша тема и в неделник, и цяла седмица говорихме за нея. Това, което направи Джабаски, е много под нивото на същия, което аз имам като лични впечатления. Попитах дали някой има нещо против да почукам. Така, даже без очакването, че вътре някой ще има. Почуках, никой нямаше против, почуках и за мое очудване вратата се отвори. Господин Джабаски се и такива очи ми отваря. Викам, господин Джабаски, да почерпим, да се видим, да поговорим, така или иначе. Да се снимаме. В България не го правим, поне тук в Брюксел, като сме дошли да го направим. Може да си представите колко сконфузен беше той, но в интерес и в негова чест прие. Това е момента, в който аз извиквам господин Сидоров, господин Бареков. И тогава, след съответните ръкостискания, чух господин Джабаски ясно и категорично да казва: извинявам се. Каза го лично на господин Сидоров и го повтори няколко пъти. Каза: това беше моя голяма грешка, това не трябваше да го правя, това беше в резултат на афект и съжалявам. Повтаряйки го няколко пъти. Това е моментът, в който аз вдигам ръка и казвам: това според мен не стига. Ако ти наистина съжаляваш, трябва да го кажеш не само на господин Сидоров, трябва да го кажеш на цяла България през камерата и трибуната на телевизия Алфа. Не го каза пред цяла България, но той не осъзнава, че проблема не е между господин Сидоров и господин Джабаски. Проблема е, че там евродепутати от различни държави са видяли как българин клевети българин. Той, това е отвратително. Това е осъзнато, ако съдя по думите на Джабаски, и за това беше потърсено извинение. Сега, най-важният момент. Аз излизам и казвам: добре, ти се извиняваш. Извини се публично, така както и публично това писмо, както и това писмо стигна до публиката, така ти, щом се извиняваш, направи го публично. Факт е, че господин Джабаски каза: да, вадете камерата, готов съм да говоря, готов съм да се извиня публично. Видим ли това извинение? Това изявление няма да го видим. Защо? Защото господин Сидоров отказа такъв запис да бъде правен. Добре. И сега, няколко думи, с кой се видя... Единствено само да кажа, аргументът защо отказа. Защото пожела да запази
честа на господин Джамбазки и да го поставя в неприятна за него ситуация. Казвам, че лично не, според мен да го в това не трябваше да има такъв. Личното ми мнение е, че трябваше да има такъв запис, трябваше да взема това интервю, трябваше да покаже извинението на зрителите на Алфа, но е факт, че от джентълменски подбуди господин Сидеров отказа такова да мен, бъде правен. Ако питаш, извинението не трябва да е пред телевизия Алфа, ами трябва да напише ново писмо на своите колеги евродепутати, да напише аз действах под афект, иначе ние българите не сме такива. По принцип никога не ни се случва да топиме други българи пред чужденци. Не е наша национална черта. И се извинявам, афектиран бях и така. Добре, да видим господин Сидеров с кой се срещна. Много хора, част от тях не мога да спомена и нямам право да спомена. Говоря за много високо ниво в европейската политика и в европейската дипломация. Тъй като целта на тези срещи е опознавателна, при това и от двете страни. Камери логично не бяха допускани. Между тях са евродепутати и хора с незадължително официално представителни длъжности, но хора на много високо ниво. Само това мога да кажа. Като разбира се, това не означава, че зрителите на Алфа ще бъдат лишени от материали и интересни интервюта този неделник. Ще ги покажете в неделник. Добре, да видим кратка, тъй като напреднахме с времето, да видим това интервю с човека, който е посочен от реформаторите, от консерваторите и реформистите за бъдеш шеф на Европарламента, на Еврокомисията. Да, значи това е нов европейски модел, в рамките на който преди самите избори всяка партия казва, ако победи, ако е водеща партия, кой ще бъде техният кандидат. Казват го преди изборите, а не след тях. Господин Захар Дил, чехът, лидер на Алианса на консерваторите и реформисти в Европейския парламент, е избраният за такъв. Неговата кампания вече стартира. Единствено за телевизия Алфа той говори, даде специално интервю пред мен. Част от него съм извадил, готови сме да пуснем. Добре, нека да го видим. А цялото интервю хората ще имат възможност да го видят в неделник. Да. Благодаря ти за това участие. Нека да видим интервюто на Станислав с господин Захар Дил. Станислав Цанов предава от Брюксел, Европейският парламент. Намирам се до господин Захар Дил, с който ще проведем един късно, надявам се, стойностен разговор за това пред какво е изправена Европа и какви са възможностите както за Европа като обединение, така и за България като част от нея. Мистер Захар Дил, the pleasure is mine. I am pleased as well. First of all, speaking about the upcoming elections, I feel like you are in a much more difficult situation rather than any group that it's not part of the European Union. Why? Because at least we have polls. At least in Bulgaria, in all countries, we have polls. At least we know approximately what kind of results we can expect. A post like that does not happen throughout Europe. However, you have some sort of internal feeling instead. What does that feeling tells you about the upcoming elections and the possible results for ACRE in general? Of course, we do not have any pan-European polls, but we have national polls, and we know somehow how individual national parties, our member parties, are doing in their member countries. And seeing that, I can say that the perspective is rather optimistic, because many of our parties will be doing better than in last European elections in 2014, so they can bring more members to the European Parliament than 5 years ago, which means that we will not only be able to fulfill the whole after departure of our British colleagues, but also to get even more MEPs than we have now. Is there any approximation that you are ready to share with us? I hope that we will stay at least the third largest group in the European Parliament as we are now, but as the socialist group in particular is facing great difficulties, I think that we can try to cope even for the second position. Is there a line that differentiates the conservatism over the ocean and the one that we have as a European term?
Well, I would rather say that there are different forms of conservatism within Europe as well, because we are different nations, we speak different languages, we have different traditions and different history, and therefore our ways how to think in a conservative way is also a little bit different. I would guess that conservatism in Bulgaria might be rather different from conservatism in my own country, the Czech Republic. However, there are some common denominators, like respect to tradition, respect to history, respect to family values, and also rejection of any form of social engineering. Oh, social engineering is a big term, especially in Bulgaria. I don't know if you are aware with the Istanbul Convention, I would say even scandal that happened throughout Europe, not only in Bulgaria, but it more than anything opened up the question about all these new tendencies, if you will, all these new liberties that they're trying to provoke and even force in some cases for the countries to acknowledge and put in their legislation. What are the main risks for being such an open, pro-liberal society, which, let's admit it, it sounds good. It sounds good to have freedom of expression, to have freedom of sexuality and everything, but what are the risks? Well, I'm glad that you have mentioned this so-called Istanbul Convention, because this is an issue in my country as well. There is general resistance in the political class in my own country, and I think that it will not be accepted. Така, цялото интервю в предаването на Неделник с Волен Сидоров тази неделя. Сега, при мен в студиото госпожа Магдалена Ташева, партия Атака. Добър вечер, госпожа Ташева. Вие сте... Хората ви знаят и като енергиен експерт, защото винаги сте се изразявали по тези теми ясно, категорично и експертно и в Народното събрание. И днес има тема на разговор определено, защото се случи промяна в енергийната стратегия на България. Народното събрание един вид даде зелена светлина една тръбичка от турски поток да мине през България. Имаше и интересни изказвания. Да започнем първо с изказването на госпожата Менушка Петкова. Извадил съм два момента от нейното изказване, да, които ми струват леко тревожни. Да, добре. Защото, нали, още всичко е хубаво и върви по вода, но все пак има едни оговорки. Нека да я чуем. Потока, който ще мине, така наречената втора тръба от турски поток, на практика ще мине през България. Така че аз мятам, че това е наистина една много добра новина. Това, което от тук нататък следва, е стриктно спазване на европейските правила, европейските процедури при реализацията на проекта, за да можем да елиминираме всякакви грешки, свързани, знаете, в миналото с проекта Южен поток, който беше спрян поради нарушение на третия енергиен пакет и поради нарушение в областта на обществените поръчки. Но аз смятам, че всички ние сме извлекли своите поуки, така че новината наистина е добра и да си пожелаем успех на проекта. Газпром няма ангажимент към построяването. Ангажимент към построяването на българска територия имаме ние. Турска територия, всичко е изградено. Значи това, което всъщност ние всички чухме, е, че тръбата от проекта Турски поток излиза на сушата, всъщност на турска територия. И трябва да бъдат изградени едни първи 11 км, които да свържат всъщност между границите между Турция и България. Ще ги изграждат? Те са на наша територия, така че ги изграждаме ние. Газоизмервателната станция съответно също ние ще изградим. Всичко това, което ще изградим, се случва единствено и само на българска територия. И ние ще успеем в срок от една година да свършим всичко това? Ами много се надявам. Все пак тук става въпрос за закона за обществените поръчки. Знаете, там има съответните процедури, правила, опции за обжалване, но да се надяваме, че всичко ще бъде така максимално добре организирано и като процедура, така че да не се дават и поводи за обжалване на заинтересованите страни. И така, госпожо Ташове, кое ме притесни? Първо, че има едно условие, че ще успеем ли за една година да си построим нашия участък. И другото е това, което, заради което спряха Южен поток, но там имаше много двойни стандарти, защото този трети пакет важеше за Южен поток, но не важеше за други такива обекти и проекти, примерно за американските централи. И да не стане пак
гаф, да не станем пак жертва на геополитика. И да, винаги едно такова решение за спиране на проект може да се облече в законови правила и така нататък. Просто да не се справим с строежа. Първо, за една година могат да бъдат изградени 500 км тръби, ако се работи честно и интензивно. Бога ми, по дъното на Черно море, което е едно много по-сложно строителство, строиха колко по 4 км на ден руснаците и американците с този кораб Pioneering Spirit, който е направен специално да полага тръби по дъното на Световния океан. Така че на сушата би могло да се постигне тази цел. При това ще бъдат създадени много работни места, ще има работа. Това е много хубава новина, макар че, разбира се, Южен поток нищо не може да го замени. Така. Ние стъпкахме българския национален интерес, за да угодим на чуждия и предполагам, че залога е бил оцеляването на тази управляваща каста, прослойка. Защото иначе защо би го направили? 4 тръби, 64 милиарда кубични метра. В момента ние зависим от Турция, от Ердоган. Но възможно ли нещо се обърка с оглед на условията, които спомена и госпожа Петкова? Но това е едно, как да кажа, едно утешително решение. Както тя самата каза, още на 1 ноември, Булгартрансгаз губи много от това, че вместо през компресорна станция близо до ямболското село Лозенец, тия 14,5-15 милиарда кубични метра за Турция ще минават вече по Турски поток. И една утешителна версия, която ни дава възможност да останем на стратегическата карта, така да се каже. Дали може да бъде осуетен? В България всичко може да бъде осуетено, защото има много продажни политици по върховете на държавата. Има хора, които открито защитават турския интерес. Единия днеска го видяхме в парламента. Той си е представил България нещо като Монако, аз така разбрах. И понеже в Монако няма тръби, а има само покер и хазарт, защо пък в България да има тръби? Господин Шопов днес направи силна реч, политическа такава. Тя беше в отговор на защитата на турския стратегически геополитически интерес, която направи преди него Валери Симеонов. Добре, за да дам и думата на господин Симеонов по някакъв начин. В смисъл, ще пусна неговото изказване. Дай му я, моля те. Ще пусна неговото изказване, пък хората да преценят. Да, дали абсолютно това, което не. Казва, е логично и правилно. Нека да видим, колеги, видеото дебат енергийна стратегия. Ще го прекъсна, може би даже още след изказването на Валери Симеонов, защото напреднахме. Нека да видим, ще преценим. Аз няма да подкрепя една такава стратегия, докато не бъда убеден, че България ще печели от нейното реализиране. Достатъчно години, може би вече десетилетия, слушаме за полезни за България енергийни проекти, които в крайна сметка се оказват полезни за друга държава и за хората, които ги разпространяват сред обществото и пред медиите ги представят като изключително полезни действия на българската държава. Така беше с оня безумен проект Бургас-Александрополис, слава Богу, че не се реализира. Така беше с Южен поток, от който трябваше да чакаме 22 години, за да получим 1 лев транзитна такса и цената на който нарасна 4 пъти, докато все още се водеше обработка на общественото мнение. Не по-различно беше положението и с АЕЦ Белене във варианта, в който ни се предлагаше от групата около тогавашния президент. Още плащаме старите сметки на едни проекти, които не са били полезни за България от гледна точка на това, че не са били обвързани с приходи за България. В тази връзка, въпреки че тук колегите отляво заявяват, че не трябва да има политическо говорене, продължават да твърдят, че преминаването на газопровод през България било изключително от интересите на България, на българския народ. Не. В нейния интерес, в наш интерес ще бъде само ако такъв газопровод носи приходи на България. И не е единственият изход
за бъдещето, бъдещия просперитет на държавата. В никой случай. Аз искам да бъда убеден, да бъде доказано, че преминаването на този газопровод през България ще носи ползи. Първо. Второ, аз искам да бъда убеден, някой да ми докаже, че този газопровод, който трябва да го изгради българската държава, на стойност, витая една цифра сега, тя не е дадена в стратегията, около 2 милиарда да речем, че този газопровод, когато бъде изграден, той ще носи полза на държавата от гледна точка на газовите количества, които ще преминат към Западна Европа. Искам да бъда убеден. Защото тези 2 милиарда вероятно ще бъдат теглени като кредит и след това ще трябва да бъдат връщани. А ако няма запълняемост, а ако по някакви други съображения, чисто политически, Русия спре подаването на газ, така както ще стане с Украина, какво става? Още 2 милиарда ще тегнат на българския данъкоплатец, както тези 3 милиарда до момента за АЕЦ Белене, както парите, които са изхарчени също без смисъл за Южен поток и така нататък. Аз не желая тук да се говори политически. Трябва да говорим от гледна точка на приходите, на търговската сметка на България от прокарването на този газопровод. Някак си с лекота ние приемаме една стратегия, с която възлагаме изграждането на нови газови връзки, газовите връзки са нужни на нов газопровод, на някакъв газов хъб. Газов хъб, който обаче няма хранилище. С други думи, ние тук в парламента ще приемем решение, с което ще задължим правителството да извърши действия, от които не е сигурно дали България ще има полза. Защото да направиш газоразпределителен център, което значи хъб, наричан хъб, без хранилище означава да си купиш автомобил без резервуар. Това означава. И вместо да продължаваме да облъчваме общественото мнение с мантри, с шаблони, че на всяка цена трябва, поне сме на геостратегическо място, трябва всичко да минава през нас, без да докажем, че има полза от това, аз мисля, че това е безотговорно поведение. Не съм чул да минава някакъв газопровод през Швейцария или през Монако. Да, стръмно е, да. И скалите са твърди. Да, прав си, господин Жабрянов. Да. Хайде стига с тези шаблони, нека наша отговорност е, ние ще гласуваме, ние ще възложим на правителството, ние ще трябва да отговаряме за нашето поведение, за нашите гласове. И така, и после излезе господин Шопов, при което обясни аргументирано политически, припомни, че всъщност Атака винаги е стоял за тези проекти, за разлика от господин Симеонов, който всъщност това е гласа на реформаторите, който изчезна. Нали? Реформаторски да. Блок винаги са изразявали такива позиции. Да, но те имат представител в лицето да. На Валери Симеонов. И господин Симеонов. Шопов посочи един простичък факт. Няма държава, през която да минава газопровод и тя да не печели от това нещо. Не, просто тук е странно. Тук ние чухме невероятни неща. Но господин Симеонов имаше предишните, първо да започне старите проекти. От това, което чух от него, разбрах, че според него това са неизгодни проекти АЕЦ Белен и Южен поток. Те са били необвързани с приходи с България и така. Това не е вярно. Той говори, защото няма кой да му противоречи от среща. Нали? Такъв е сетинга. Да. Да. Първо, откъде е взял това 4-кратно поскъпване на Южен поток през България? Може ли да покаже някаква сметка? Защото проектът беше смачкан и тук искам да възразя и на министър Теменушка Петкова, която каза, че Южен поток е бил съсипан проекта, защото не отговарял на третия либерализационен пакет. Да. Какви глупости! Нали имаше декларация на Европейския парламент против Южен поток? Там гласуваха всичките десни, включително и сините евродепутати плюс либералите от АЛДЕ и така нататък. Mm. Против. Нали, имаш един Гюнтер Йотингер, който каза, че Южен поток няма да се строи, докато Русия не отстъпи за Крим, за Украина. Той го заяви това в интервю и беше разнесено по всички световни медии. И ние станахме жертвени. Защо, да, защо третия либерализационен пакет не важеше нито за Северен поток 1, нито за Северен поток 2?
защо не важи за ТАНАП, ТАП, извинявай, този проект, който с азерски газ ще минава през Гърция и излиза в Италия. Защо не важи за всички останали газопроводи в Европа, между другото? Русия може да удовлетвори това, да направи развързване, защото изискването е този, който притежава газа, доставчика на газа, не притежава тръбите, за да могат и други да ги ползват. И тук се прави търг. Разбираш ли, той може да отстъпи 10, 20, 30 обема от обема на тръбата. Но тогава това му дава право той да поиска да носи руски газ и по тръбите, които са построени вече в Западна Европа, и тук те изпадат в фрустрация. Нали така? Те трябва да дадат това право на Газпром. И оттам идва този изкуствено създаден проблем. Но аз искам да допълня нещо. Ние прекъснахме тази реч на Валери Симеонов, но той накрая казва... Времето, да, мисля, че казва, съм бил коректен към него, пусна всичко, което казва. Да. Накрая казва, че той все пак ще подкрепи късопровод и тая тръба въобще ще подкрепи. Ще гласува за нея, ако по нея минава азерски газ или газ от Истмет, от израелските, той даже посочва израелските находища, които бяха открити преди 5-6 години, Левиатан и Тамар. Значи, чакайте сега. Как, ако по тръбата тече лошия, агресивен руски газ, ние няма да печелим? Но той смята, че ще печелим, ако тече израелски газ. Защо ще гласува за тръба, по която тече газ от източното Средиземноморие, това е Кипър и Израел, а е против това да поне да тече руски газ? За съжаление, формата... Извинете, но това е откровено признание за обслужване на определения интерес, израелски или кипърски или какъв е, и русофобия, която в случая, според мен, колебая се да нарека дали е патология или е професия. То едното не пречи на другото, между другото. Но той и русофобията не би трябвало да пречи на това да станат проектите Белен и Южен поток, ако са ти изгодни. Те очевидно бяха изгодни. Те бяха изгодни и продължават да бъдат. Да. Никой не те кара да си влюбен в Путин. Не, той мрази всичко просто руско, правиш, разбирате ли? Независимо. Просто правиш Южен поток и Белен и никой не... Няма договор, че трябва да обичаш и Путин, ако ги направиш тези неща. Но тук имаме болесно състояние. Независимо дали ще открива паметник на генерал Колев върху кон с пеещо копито, или ще говори за стратегически проекти и се опитва да ги усуети за България, той има, как да кажа, една писта в ума си. Това е да плюе Русия, да обижда, ако трябва и да излиза извън мярка. Знаеш, че той няма контрол над езика си. Аз си спомням 2014 година, как той излезе на трибуната и каза, че Путин лъже. Не може да има печалба за България, не може да се строи турски поток. Ние каза, ходихме в Анапа, т.е. телевизия СКАТ, и видяхме, че там такъв проект няма. Има проект за разширяване на битовата газификация в градчето. А тръбите бяха стигнали до нашия акватория. По същата логика може да попитаме тогава Ердоган, който между другото се доказа като държавник, който си отстоява своите национални интереси, които, нали, противоречат на нашите. Това си е наш проблем, ние просто си отстояваме нашите. Да. А Ердоган се възползва от случая и си вкара той непечелиш проект на негова територия. Да. И стана от Южен турски поток, защото е глупав Ердоган. Да, нали? Точно. Това е логиката на Симеонов. Без да съм експерт, нали, енергетик, щом се възползва едната държава от глупостта на другата, значи в този проект има някакъв смисъл и изгода. Проблема е много сериозен. Проблема ни засяга пряко. Като почнем от изявленията за майките, или как беше, циганките бяха наречени, нещо за разплод имаше там. И свършим с проектите, които той се опитва да оцени в лицето на този народен представител. Според мен имаме човек, който създава отблъскващ образ на българския национализъм. Това си е негов...
Това проблем. Е наш проблем вече. Не, това вече не е негов проблем. Това вече е проблем за нас. Що сме с него в една коалиция? Ама той човек е изпратен в Народното събрание. Той е изпратен, то всякакви са изпратени в Народното. Вече са бивали втори път влиза. Да, това е отделна така, работа. Въпросът е, че ние сме в коалиция с него. Подръжници. Въпросът е, защо сме в коалиция с него. Аз не съм човека да отговаря на това въпрос. Защото българите, които ни възприемат като съмишленици, представяш си въз основа на неговата политика и неговите публични изяви, каква представа си създават за българските националисти и патриоти. Мисля, че не само аз забелязах това, мисля, че Александър Сиди от ВМРО беше написал точно в, по същия повод същата позиция. Във Фейсбук, разбира се. Ами, това може би е обект на дълго предаване, в което да се направи една ретроспекция, защото имаше и полезни неща в това обединение, факт, но в последствие се стигна и до много неприятни ситуации. Така дипломатично ще завърша. Добре. Благодаря, госпожо Ташева. Вие, уважаеми зрители, останете с програмата на телевизия Алфа. От мен от името на цели екип. Живе, приятна вечер.